Здравейте, уважаеми зрители! Вие отново сте с предаването Пътят на ТВ1. Аз съм Мария Дамянова. Днес в Пътят ви срещаме с един наш стар приятел. Той е роден в Индия, живее в Англия, пътува из целия свят, споделя своя опит с хора от различни националности. Повече от 20 години посвещава на процеса на настройване на тялото и съзнанието като отражение на житейските промени. Нашият гост днес е Саджит Аден. Здравей, Саджит! Много се радвам, че се виждаме отново тук в студиото на ТВ1. Hello, I'm very happy to have you again. Same here. Thank you. Thank you for having me. За превода ще ни помага Лилия Григорова. Много благодаря, че приехте да ни свършите тази услуга. Саджит, от колко години идваш в България? Май, че вече станаха доста. Since how many years are you coming to Bulgaria? This is my 10th year. Това е 10-та година, в която идвам тук. А преди 5 години се видяхме за първи път в нашото студио. 5 years ago you were here with us. Yes. Тогава, когато гостува за първи път в нашето предаване, си говорихме за твоята енергийна система, с която помагаш на хората да решават редица проблеми. Може би да преведете. Last time you were here, we were talking about the energetic system, yes, with which you are helping people. Okay. Нека да припомним на нашите зрители в какво се изразява тази енергийна система, с която всъщност си започнал да работиш. Can we remind our audience about it? Sure. Since we met, since the last interview of 5 years ago, от последния път преди 5 години, there's been a lot of development into what has come forward into my work. Моята работа претърпя доста голямо развитие. But the basis is the same, is the expansion of what I do. Но основата е същата. And what I do is I bring a balance into people's mind, body and conscious state. А това, което аз правя, е задам баланс между ума, съзнанието и тялото на хората. So my work is based on the three parts of us. Моята работа се състои върху трите части от нас. So the first part of course is the body. Първата част е тялото. And the body's condition is based on the mind. А състоянието на тялото се базира на състоянието на ума. To a large extent. В голяма степен. And there's a third part to us, which is the guiding force. И има трета част. Това е нашата движеща сила. So my work constitutes of when the individual comes to me, I separate the three. Затова когато човек дойде при мен, аз отделям трите. Balance each of them. Балансирам всяка една от тях. And bring them together. И ги свързвам отново заедно. And what's interesting is it doesn't matter what I'm doing with them. И това, което е интересно, е, че не е толкова важно това, което аз правя с тях. So for example, when I do reflexo balancing technique. Например, когато правя рефлексо балансираща терапия. Or I'm doing a workshop or seminar. Или workshop или семинар. Or I'm doing harmonics and attunements. Или хармонизиране. Or my new technique. Или новата ми техника. It's been about 5 years that it's been in development, which is trimatrix healing technique. Която развивам от 5 години, това е триматричното лечение. Okay. And so as each of them are very deep. Okay. И всяка една от тях е много дълбока. Trimatrix healing technique. Триматричното лечение was brought forward to me during my progress in my journey of myself. Ми беше дадено по пътя на моето развитие. Initially I did not understand what trimatrix healing trimatrix really means. There's no word trimatrix. Аз първоначално не разбирах за какво става въпрос, тъй като няма такава дума триматрично. Of course we all know a little bit about the matrix. Разбира се, всички ние знаем малко за матрицата. But it was put forward to me that each part of us, which is the mind, body and the consciousness, are the three different matrices.
Но ми беше казано, че всяка една от тези три части от нас, тялото, съзнанието и ума, са по една матрица. And so each of them is based on a specific codified methodology. И всяка една от тях се базира на определена кодифицирана методология. So what I do is first separate the three. И това, което аз правя, е първо да ги отделя. Realign the code. И да ги преподредя. And then bring them together. И тогава ги събирам отново. So my question, Може ли да попитам? Can I ask? За да се стигне до това последно, тази последна техника, която използваш, през какъв път мина? Откъде започна и как стигна до тази последна техника? В предишното предаване си говорихме за твоите способности с ръцете. Until you reached... Да припомним и това на зрителите и след това да ни разкажеш, моля, как твоят път вървеше и как ти стигна до тази последна техника. What was the path you took until you reached this last step, the three matrix healing? From where did you start and what was the journey? And if you can also remind the other audience about your healing with your hands. So I'll start with the healing of my hands. Ще започна с лечението с ръце. For me, from very young, за мен от много млад, I have been a medical intuitive. Съм бил интуитивен лечител. It somehow was very easy for me to scan the person. Беше много лесно за мен да сканирам човека. But because we are not allowed to diagnose, and that is important to understand. Но понеже на нас не ни се разрешава да диагностицираме и това е много важно да се разбере. Because diagnosis is for the medical doctors. Защото диагноза поставят докторите. Да. But as my work progressed, но с напредването на моята работа, I train myself in reflexology. Аз се обучих в рефлексологията. But over the 20 years it became reflexo balancing technique. Но през тези 20 години тя се превърна в рефлексобалансираща техника. Because when people used to come to me, защото когато хората идваха при мен, they used to say that we feel amazing after the session. Те казваха, чувстваме се страхотно след сесия. But we also come to you to hear what you're saying. Но също така идваме и при теб, за да чуем това, което имаш да ни кажеш. And we feel absolutely renewed in our energetic self, in our body self, in our mind self. И се чувстваме като абсолютно нови в тялото, в ума и в духа. So as so happened that when people started who could not walk before, for example, they started to walk. И се случи, че имаше хора, които не можеха да ходят, но проходиха след сесии. Or if somebody had other physical issues. Или хора с други физически проблеми. They totally changed. Те се промениха напълно. They went back to the doctors and the doctor said, "Okay, you don't need medication anymore." You know? И когато отиваха при доктора, доктора им казваше, че не се нуждаят от лекарства повече. Then the word spread out. И тогава за това започна да се говори. So as over 20 years it has become that people are not interested what I'm doing, what's the name of the therapy I'm doing. И през всичките тези 20 години така се случи, че хората не се интересуват от името на това, което аз правя. They hear from somebody else. Чуват от някой друг. And they say, this person, you go and you can get a balanced approach. In the UK, for example, I work with psychologists. В Англия, например, работя с психолог. And it's very interesting because there's a lot of depression and anxiety in the society today. Интересно е, защото има много депресия и тревожност в обществото днес. And a lot of students in universities in the UK have a lot of depression. Много студенти в университета в Англия страдат от депресия. And I've had many cases who have come to me and they have gone off medication after just one or two sessions. И има много случаи, в които те са спирали лекарствата след една-две сесии. So, this is my work. Това е моята работа. I have been trained, as you know. Обучавал съм се, както знаете. But I have also developed further by including hypnosis. Но също така съм я развил.
energy balancing methodology. С енергобалансираща методология. And that is my own creation. И това е мое творение. I hope that answers the question. А коя е любим... Сега искам да попитам много неща едновременно. Първо да попитам за това, когато с ръцете усещаш вибрациите на тялото на човека, който е дошъл при теб, ти не натоварваш ли собственото си тяло и как се справяш с този, ако това е проблем за теб, разбира се? When you feel other people's vibration when they come to you, does this not overwhelm you and how do you cope with that? No, it doesn't overwhelm me. Не ме натоварва. The only thing that I see is how much love does this person have within himself or herself of for themselves. Единственото нещо, което виждам при хората, когато дойдат при мен, е огромното количество любов, което носят в себе си. Right. Because that's something you cannot hide. Защото това е нещо, което не може да бъде скрито. And if you cannot love yourself, и ако не можеш да обичаш себе си, then you have a problem. Тогава имаш проблем. So, in terms of when we talk about scanning, it's very clear where the person is imbalanced, but it always starts from self-love and self-acceptance. Когато става въпрос за сканиране на енергията на друг човек, е много ясно и това, което се вижда, е дали човек обича себе си. Of course, there we know that about 95-97% of the illnesses are psychosomatic. Знаем, че между 95-97% от болестите са психосоматични. But then there's also conditions if you work in an environment which is toxic. Също така има болести, които се случват от това, че обкръжението е токсично. Then you will be prone to falling ill. Тогава е възможно да се разболееш. So that 3%, тези 3% is something which is very deep topic. Why they are in that condition? Идват от нещо по-дълбоко. Right. Състоянието се получава от нещо по-дълбоко. But the 97 or 95 to 97% is something that can be controlled. Но между 95 и 97% идва от нещо, което може да бъде контролирано. Понеже използваш най-различни техники, с които да въздействаш върху енергията, която носи един човек, бих искала да те попитам, коя е любимата ти техника, с коя най-много обичаш да работиш и коя най-добре съчетаваш с работата с психолога, с който работиш? As you're using different energetic techniques, which one is your favorite one and which one is the most useful with the psychologist you're working with? There is not one which is favorite. Нямам една любима. And there is not one technique in this world which works for everything. И няма една техника на този свят, която да работи за всичко. I have seen medical professionals, doctors, nurses, surgeons who are healers. Виждал съм доктори, медицински сестри, хирурзи, които са лечители. I have seen mothers. Виждал съм майки. When they give love to the child, she's a healer. Когато те дават любов на децата си, те са лечители. I have seen animals who have given compassion. Които имат съчувствие. Each of the techniques that I do are based only on one thing. Всяка една от техниките, които използвам, са базирани на едно нещо. Is the purity of my belief. Чистотата на вярването ми. And my belief is и моето вярване that I am love. Е, че аз съм любов. And so when somebody comes to me, I give them the choice to choose what they would like to do. И когато някой дойде при мен, аз им давам избор да кажат какво искат да правим. But eventually what they get, но това, което получават, is the balance in their energies, е балансиране на енергията им, realignment of their life, преподреждане, And a newness in what is coming forward. И новост на това, което предстои. Можем ли всички да се научим на тази любов, която да балансира енергията у нас? Can we all learn how to love in order to balance ourselves? Absolutely. And it will always go back to one thing.
You cannot give to others what you don't have. Okay? Не можем да даваме на другите това, което нямаме. And I think Christos, Jesus, his message was love yourself. Okay? И посланието на Христос е било обичай себе си. Okay. Yeah. And that is a very clear message from the great teacher in our time. Buddha said the same, love yourself. И това е едно велико послание от един велик учител. Будда е казал същото, обичай себе си. You see, the problem in today's world is like this. Проблемът в този свят е следния. There are a lot of people who go to Ivy League universities, Harvard, Cambridge. Има много хора, които ходят в топ университетите. Every year there are many graduates who come out from these universities. Много хора завършват от тези университети. This world is based on how high education you have, right? И този свят се базира на това колко висока степен на образование имаш. And none of these things. А нито едно от тези неща make the world a better place. Прави света по-добро място. Right? So what happens is this world is full of libraries. А животът е пълен с библиотеки. Is full of knowledge. Съзнание. And you can go ahead and, you know, you can do your masters and PhD and all those things and it doesn't bring that inner peace. И можеш да завършиш магистър и всичко това не носи вътрешен мир. But there's another part of it. Но има и друга страна. In this outer world, when you keep on going out, you have to become bigger somehow in the knowledge and the qualifications, right? Във външния свят трябва да се развиваш по някакъв начин и да ставаш все по-голям. But when you go inwards, но когато влезеш навътре, you keep on becoming smaller and smaller and smaller. Ставаш все по-малък и по-малък. But when you become the smallest in there, и когато станеш възможно най-малък, you become so big. Ставаш толкова голям. You have to ask this, to which Ivy League university did Christos or Buddha or any of the great teachers go to? И можем да се попитаме Буда или Христос в кой от тези големи университети са завършили? And although this is my work and I do charge for my work, but I charge for my time. Right? И въпреки, че това е работата, която правя и аз взимам такса за това, защото аз влагам времето си. And so, there are a lot of people, there's so a lot of information out there, which is being sold for very high. People are being misled into information, but all it is, you have to love yourself. Accept yourself. И естеството на цялата тази работа е, че трябва да обичаш себе си и да приемаш себе си. Become self-actualized. Да бъдеш себе реализиран. Въпреки примера, който даде с Христос и Буда, които не са учили в нито един университет, освен университета на живота, който са имали, ти самия обаче имаш няколко магистратури. Don't think I have several degrees. Аз не мисля за това по този начин. But I do have a connection with the most amazing degree. Но имам връзка с най-уникалната степен. And that is the zero degree, you know. А това е нулата. Добре, уважаеми зрители, вие сте с предаването Пътят. Наш гост днес е Саджит Аден, с когото разговаряме за енергийни практики. За превода ни помага Лилия Григорова. Аден, Саджит, извинявам се. Саджит, ако днес обаче трябва да тръгнеш по този път, по който си тръгнал, коя енергийна практика би избрал или пак ще тръгнеш по същия начин от сканирането, от ръцете? If you started today, или ще прескочиш някоя от стъпалата, по които си минал? What would be the technique you would start from? Would you start from the same place? Само да допълни нещо, преди малко спомена библиотеки. Ходил ли си в библиотеката на съдбите? You mentioned the libraries. Did you go to the library of the destinies? И ако library си ходил там, какъв път ти е начертан? Ходил ли? The most amazing library is the one which is inside you. Най-прекрасната библиотека е тази, която е вътре в теб. Okay. Разбрах. And when you tap into that library, и
когато влезеш в тази библиотека, it gives you every direction and it creates miracles which are unbelievable. Тя ти дава насоки и създава чудеса, които са невероятни. What I do is I empower people to tap into that unlimited resource within themselves. Това, което аз правя, е да помагам на хората да се свържат с този неизчерпаем източник вътре в тях. With one session, с една сесия, a person changes. Човек се променя. And I have session after session after session over the last at least 20 years. И имам сесия след сесия след сесия през последните 20 години. Every person who has come has gone with a different perspective and different newness in their life. Can I give an example of yesterday? И всеки един човек, който е дошъл при мен, си тръгва с нова перспектива и като нов. И мога да дам пример от вчера. Is it possible? Okay. Добре. Of course I'm not going to take the name. This is between the client and me, but няма да споменавам имената, тъй като те са лични. Every Thursday morning. Всеки четвъртък сутрин. From 3 a.m. to 4 a.m. От 3 до 4 през нощта. I do group healing session. Правя групова лечебна сесия. For people around the world. За хора по цял свят. It's for free. Тя е безплатна. I was told by the universe to do this. Вселената ме насочи да го направя. And all that needs to be done by the person who's requesting it. И всичко, което човекът, който иска да бъде включен, трябва да направи, is to do one good thing from their heart. Едно добро нещо от сърце. With gratitude. И с благодарност. For a person, an animal, за друг човек, any creature, plant, за животно, situation. За живо същество. It doesn't matter what it is. В този ден или по принцип? In that same day or in general. As long as they're going to do it, it's okay. Когато и да го направят, това е добре. But it has to be done with love and gratitude. Но трябва да бъде направено с любов и благодарност. And they don't even have to be awake at that time. И няма нужда те да са будни в този момент. So somebody could be from New York in a different time zone. Някой може да се намира в Нью Йорк, в друга зона. Somebody in Sofia. So it doesn't matter, but the healing reaches them. Няма значение, лечението ги достига. So this person who came yesterday, човекът, който дойде вчера при мен, his aunt had requested the session for him last year. Неговата леля беше поискала лечебна сесия за него миналата година. He was an addict. Той беше зависим, алкохолик. Okay, and they tried and tried and tried, but he will not stop. И се опитваха да му помогнат, но той не можеше да се откаже. I did the session in the morning. Направих сесия сутринта, групова лечебна сесия. In the evening, by himself, he went into the rehab. И след обеда той сам е отишъл в рехабилитационния Nobody център. Asked him. Никой не го е карал. Right? Mm-hmm. Yesterday he came to me. Вчера той дойде при мен. I meet him physically. За първи път се срещнахме на живо. And so he had a reading and a harmonic session with me. Направих му гледане и хармонизираща сесия. And during that process, и по време на процеса Archangel Gabriel, Архангел Гавриил came forward, дойде при нас and became part of him. И стана част от него. This was the most powerful thing I have ever seen. Това е най-силното преживяване, което някога съм виждал. This person, he had to touch his heart and he was touching the heart of Archangel Gabriel. Той докосна сърцето си и докосваше сърцето на Архангел Гавриил. He went through a very interesting phase and after the session, as it finished, he said, I have never seen life the way I am seeing it now. Той мина през изключително интересно преживяване и накрая каза, че никога не е виждал живота така, както го вижда сега. Right. And so these are the changes that happen. Това са промените, които се случват на хората. За първи път ли се случва такава среща с Архангел Гавриил? Is this the first time you have such an encounter with Archangel Gabriel? No. Не. I don't invoke
the great masters. I don't invoke any spirits. No. Аз не призовавам великите учители или други духове. Не призовавам никого. I work with the light of the great consciousness. Работя със светлината на великото съзнание. And what happens is whatever is appropriate. И се случва така, че това, което е подходящо, that comes through. Той идва. Той идва. I can give you countless examples. Мога да ви дам безброй примери от работата ми всеки ден. Не ми отговори на въпроса, ако днес трябва да тръгнеш по този път, с коя техника би тръгнал? If you are starting today your journey, what would be the technique you would start from? If I was to start my journey today, I would be the same. Ако аз започвах пътешествието си днес, то щеше да започне по същия начин. That I don't know anything. Че аз не знам нищо. That I surrender myself in the light of the great consciousness. И че се предавам на светлината на великото съзнание. And when I look at somebody, I see him or her part of that great love. И когато погледна на някой, аз го виждам като част от тази велика любов. And the opportunity that has been given to me. И възможността, която ми е дадена, that I honor it. Аз я уважавам. I'm very proud of what I do. Гордея се с това, което правя. And I see angels in everything and everybody. И виждам ангели във всичко и във всеки. Ще задам въпроса по друг начин. Коя е любимата техника, която използваш? I will ask the... И коя от техниките, които използваш, може да повлиява повече хора? What is your favorite technique and what is the technique that could influence more people? So just, if I may just interject, and these two things are related to what you said before. Тези неща са свързани с това, което казахме досега. If I was to come in this life again, ако трябваше да започна отново живота, then whatever I was doing, това, което съм го правил, whether I was an engineer, дали съм щял да бъда инженер, or I was a woman, a housewife, или домакиня в къщи, or I was a surgeon, или хирург, I would be doing that with love. Бих правил това с любов. Because that is the basis. Защото това е основата. That brings harmony and change in everything. И промяната във всичко. And so that really would be the basis for both the questions, I guess. Това би било отговора за и за двата въпроса. I would not change that for anything. Не бих променил нищо. Нека да поговорим за това, което спомена в началото на нашия разговор, за тази техника или възможност, не знам как да го нарека, която ти се е дала и която сега ти използваш в работата си. Can you talk more about the Trimetrics healing that you mentioned in the beginning? Sure. So Trimetrics healing technique. Триматричната техника. Was brought forward to me during my meditations. А защо така я нарече? Така ти се каза думичката, откъде дойде? Why do we call it Trimetrics healing? Was this the word that you... Right, so they told me, when I said they, it is during my meditation, that the communication from the higher sources come. По време на медитация ми беше дадена тази информация. Okay. And so they said Trimetrics. И ми казаха три матрица. And so it took me about a month to understand. И ми отне един месец да разбера. So they took me through the lesson of what Trimetrics really means. И постепенно ми показваха какво означава триматрично. Right? So they said that as you know the matrix, that everything in this world is in the form of the matrix. Казаха ми, че всяко едно нещо, което съществува в този свят, е под формата на матрица. Реалността е матрица. What they said was that three parts of you, your mind, your body, and your conscious state, which you call sometimes the spirit, which you are, the energy, the bioenergy. Но ми казаха, че трите части от нас, ума, тялото и съзнанието, или духа, както също се нарича, each of those are matrix individually. Всяка една от тях е самостоятелна матрица. And so what happens is, as you progress through life, и това, което се случва, когато вървиш през живота, these three layers of you, these three matrix,
тези три пласта от теб, тези три матрици, they get disaligned, misaligned totally. So they should be perfectly те се разцентроват. In alignment, but the mind is somewhere else. Те трябва да бъдат на едно място, свързани. Trying to search for things. Но се случва така, че умът, например, е на друго място, търси някакви неща. When the first needs of the human is completed, the hunger, the cold, the shelter, the basic love, then the mind goes further down to find other things. Когато right? ума удовлетвори базовите нужди, заглад, защита, сигурност, тогава отива на друго място да търси по-висши неща. That's why the people who have a lot, затова хората, които имат много, their mind is also messed up a lot. Техният ум е много разбъркан. Right? So that is the mind. And when the mind is somewhere else, it is not in the body. И когато ума е на друго място, той не е в тялото. And the body and the mind is totally detached from the conscious state. People are not thinking consciously. Тялото са откачени пък от съзнанието. Те хората не мислят съзнателно. Right? And so what happens is that the misalignment in these strings creates a problem in the society. И това отделяне на трите пласта създава проблем в обществото. So imagine that there is something which is the guiding force, the conscious state, right? Представете си, че има една сила, която е насочваща. So consciously you know you should not be smoking. Съзнателно знаеш, че не трябва да пушиш. It's not good for you. Не е добре за теб. But the mind is taking you into the zone where it stresses you. Но умът те отвежда в пространство, което те стресира. And you smoke. И ти пушиш. So what happens is the misalignment in the three things create problems in all three stages of human body, body, mind and consciousness. И тази дисхармония създава проблем в всичките три нива, в тялото, в ума и в съзнанието. So what they said, they said you have to clean each of those, to clean the code. И така те ми показаха, че трябва да почистиш кода bring them together, на всяка една от тези три части and so then I said, okay, so и да ги събереш отново. And they said, the final thing is the glue that joins them three together is the divine code. А това, което ги събира и слепва отново заедно е божественият код. And at that time is the magic happens. И тогава магията се случва. And when the divine light, the divine glue that comes and binds the three in perfection. И когато божествената светлина дойде и слее тези три части в съвършенство, there's absolute newness in a person. Човек става нов. People who have done courses here in Bulgaria or in the UK. Хората, които са посещавали моите курсове в България, в Англия, в Гърция. Their life has changed. Животът им се промени. Absolutely. Напълно. Трябва ли да разбирам, че ти помагаш хората да научат този код, с който да събират трите отделни части на матрица? Are you helping people to learn this code which unifies the three? Yes, I give training. Да, правя обучение на хората. Which starts with the basic training. Които започват от базовото ниво. Because the most difficult thing for people to go through is loving themselves. Защото най-трудното нещо, през което преминават хората, е да се научат да обичат себе си. You see, you have to become the mother to everything that you are. Трябва да се превърнеш в майка на всичко, което ти си. And when you become the mother to every pain that you have inside you. И когато се превърнеш в майка на всяка болка, която носиш в себе си, това е процес. So what I do is I work with people. It's a 4-week journey. Работя с хората, това е едно пътешествие. So every week we do the parts. Което продължава 4 седмици и всяка седмица правим по една част. And in the 7 days between that I give them a task to do. И за всеки 7 дни аз им давам задача, която да. And they have to first pass through that task to go to the next level. И трябва да преминат първата част, за да отидем на следващото ниво. Okay. Because this is very important that it's not a course you do and you suddenly become, you become the grand master. No. Защото не е просто да минеш през курс и да станеш специалист. Трябва и сам много усилия да положиш, за you have to put effort. За да стигнеш до този код, а след това има един дълъг период на поддържане, нали? And there is a period when
you need to maintain this. Yes, and it's a journey. Да, това е едно пътешествие. It's a beautiful journey. Едно красиво пътешествие. I mean, of course, Lily is an example here, who has done a similar course with me, which is the essence of Reiki. Курса беше есенцията на Рейки. Okay, that in itself is not, it goes to the core of Reiki, essence of Reiki. Той отива до същността на Рейки. And when people do that course, they say, even the people who have done Reiki, they say, we have never, ever done anything like this. И хората, които преминават през този курс, дори да са карали курсове по Рейки, казват, че никога не са имали такова преживяване. Да. Уважаеми зрители, вие сте с предаването Пътят на ТВ1. Днес при нас гостува Саджита Ден, заедно с Лилия Григорова, която ни помага в превода. Саджит, техниките, които владееш и на които учиш хората, помагат да синхронизираме тялото и съзнанието си. Но повече се набляга на техники за работа върху тялото или повече за работа върху съзнанието. Как намираш баланса между тялото и съзнанието и техниките, които можем да използваме? Или при всеки индивидуал, може би? No. We cannot separate the mind. Не можем да отделим ума от тялото. Okay. And that's where the problem is. И това е точно проблема. You see, the contemporary medicine, съвременната медицина, докторите, professionals, they should be taught to deal with the holistic aspect of the human. Би трябвало да бъдат обучени да гледат холистично на човека. Really, the doctors who do, it's amazing what they do. А докторите, които го правят, те постигат невероятни резултати. So you can't separate the mind from the body and say, I'm going to only deal with the body or the mind. Тялото от ума. Понеже в предишния разговор ние също споменавахме за холистичната медицина, доколкото си спомням, вероятно ти си спомняш, тя достатъчно добре ли се развива и напоследък достатъчно ли е застъпена в нашия живот или все още не е? Is it enough used in our everyday life, or can it be more developed? The holistic medicine. Depends on what you are using, but whatever you're using, it always comes back to one thing. Зависи какво точно използваме, но всичко се свежда до едно. How honest are you with yourself? Колко честен си със себе си? Right. That is the most important thing. Това е най-важното нещо. Yeah. А успяваш ли да накараш хората наистина да намерят онзи аз truly to find their и self. Да тръгнат по пътя на на неподозираната вътрешна енергия, която носи всеки един от нас? Или има хора, които са по-трудни, които не могат да се отворят? Не знае дали имаш такива случаи, дали си срещал такива хора? Do we have such difficult cases? I think the most interesting and difficult cases would be children. Най-трудният случай е интересен са децата. Okay. I recently had a 7-year-old autistic girl. Наскоро имах едно 7-годишно момиченце с аутизъм. Okay. She only spoke at that time about 10 words of Bulgarian. Тя говореше около 10 думи на български на 7 години. What's interesting is that when she came, и когато тя дойде, I knew that this wasn't autism. И знаех, че това не е аутизъм. Her eyes were going from right to left to right to left. Очите ѝ се мърдаха наляво надясно. She was
her energy was almost very scared inside. Беше много оплашена отвътре. So when she came, my first reaction was no, but that's not autism. There might be very small spectrum because of the fear base. И когато тя дойде, аз си казах, не, това не е аутизъм, може би има нещо много малко, което се базира на страха. So I did a reflexo balancing technique on her. Направих и рефлексо балансираща терапия. After the session, след сесията, I was talking to the mother and the father. Говорих с майката и бащата. And I said, that doesn't look like autism. И им казах, че това не изглежда като аутизъм. That looks like childhood trauma. Изглежда като травма, детска травма. I said, did something happen? Нещо се е случило. And her mother says, и майка й каза, in her last marriage, when she was pregnant with her, когато била бременна с нея, her ex-husband used to beat her. Бившият ѝ съпруг я е бил. And he used to put her in a dark room, close her inside. Затваряла е в тъмна стая. So I said, okay, that's it. Казах, ето това е, това е проблема. Now, whilst we are talking, this girl never goes to anyone. И докато говорихме, това дете по принцип никога не се приближава до непознат. As we are talking, she comes and she puts a hand on my heart. И докато говорихме, тя дойде и си сложи ръцете на сърцето ми. The 7-year-old girl. She doesn't speak my language. На 7 годинки, не говори моя език. She gives me the most beautiful smile. И ми се усмихна. And her eyes told me thank you. А очите й казваха благодаря ти. This was in September last year. She came in December again. Това беше септември миналата година. През декември дойдоха отново. Тя her беше eyes had stopped to move. Различно дете. Очите й не се движиха. She came again now. She speaks more words. Сега дойде, говори повече. Right. She's more communicative. По-комуникативна е. And she's more accepting. Right. И по-приемаща. So this is not the only child. I work with children in the UK. Работя с деца и в Англия. Tremendous също. Changes. And I think children are very they're not dishonest, they're very honest. Случват се големи промени, а децата са изключително честни. A 4-year-old girl. 4 годишна момиче. She came to the center where I'm working nowadays. I did not see her, I did not meet her. Дойде при мен, не я бях виждал. The door was open, so she saw inside what is happening. Вратата беше леко отворена и тя видя какво се случва вътре. And she asked her mother to give her a paper to make drawing. И помоли майка да й даде лист хартия за да рисува. And I will share the drawing with you maybe after the program. She drew an energy vortex. Тя беше нарисувала енергиен вихър. With a kind of angel on top. С нещо като ангел отгоре. With a serpent. С змия, okay, which represents the kundalini, което представлява всъщност кундалини. And with the person lying on the bed. Now, how does this 4-year-old child на легло. Know this? Как е възможно right? Едно от 4 годишно дете? I've never met her till today. Направи. This drawing was given to the receptionist and then she later told me about this. Right? Те ми предадоха, рецепциониста ми предаде рисунката в последствие. So for me, that is when I know that what I'm doing is right. Yes. Какво е твоето обяснение? Къде намираш ти отговор на въпроса как е възможно едно 4 годишно дете да го направи? Where do you find the answer? How is it possible for a 4-year-old to do child to do that? What is the smallest part of the human body? Коя е най-малката част от човешкото тяло? It's a cell. Това е клетката. Each of these cells are made up of many different things. Всяка една клетка е направена от много неща. And each of these things are made up of many molecules. А всяко едно от тях е направено от много молекули. And each of these molecules are made up of many atoms. А всяка молекула от много атоми. An atom is nothing but a particle of energy. А атома е частица енергия. Right? The first atom that came for you to make this body in which you are still exists. Първият атом, който е дошъл за да те създаде, все още съществува. And it's a particle of energy. И той е енергийна частица. And as the creation went forward to make a cell from one cell to 2 to 4 to 8 and so on,
your body was formed. И всичко тръгва от една клетка и постепенно се образува тялото. But your body is nothing but the formulation of the energy particles, right? Но тялото всъщност and everything around us is the creation of е съставено от енергийни частици. И всичко в този свят е създадено от тях. When you see a small child, когато видиш малко дете, if you just look at the physical, you see a child. Ако погледнеш само физическото, ще видиш дете. But when you see the energy that is so big, но ако погледнеш енергията, тя е толкова голяма, както твоята и на всеки човек. 95-97% of the times we are talking without speaking. 95-97% ние говорим. The DNA speaks. Right? ДНК-то говори вместо нас. The DNA speaks and it never stops. То винаги говори и не спира. So when you connect with someone, be it a child, an animal, a plant, anything. И когато се свържеш с дете, с животно, растение, and you speak from the point of the deep true love, и говориш с него от мястото на дълбока любов, комуникацията става невероятна. The youngest child I had, 18 month old child. Най-малкото детенце, което си имал на 18 месеца. With cystic fibrosis. С фиброза. His parents would say he would never sit quietly. Неговите родители казват, че то не застава спокойно. But when he come to me in the bed for that 40 minutes, но когато ми го доведоха, he's like a grandfather. He's sitting out there having a session. Стоеше и не мърдаше. Right? So the communication that takes place with anything is at an energy level. Е на енергийно ниво. You go beyond it. Да. Добре, къде е по-лесно да се работи? В Англия, в България, в Гърция, в Индия, къде? In Bulgaria, in Greece, in England, in India. Този последния случай, който спомена, къде се случва? Where is this last case that you mentioned? The child. It's a Bulgarian family living in London. Българско семейство, което живее в Лондон. They come to me in the clinic in Идват London. В моята клиника в Лондон. Well, where is the place? I have a spiritual family all over the world. Аз имам духовно семейство в целия свят. It doesn't make any difference. Humans are the same everywhere. Няма значение от мястото. Хората са еднакви навсякъде. When you go to the core of everyone is the same. Когато отидеш до същността, същността на всички е една и съща. But what's the most interesting thing is everybody needs wants love and that's where everything. Това, което е много важно е, че всички искат любов, имат нужда от любов и оттам започва всичко. So whether it's in England or in Bulgaria, Bulgaria or in Bulgaria, Greece or in Гърция. That is the only thing. There's no difference. Няма разлика. I don't even speak the language of many people. Дори не говоря езика на много хора. And yet we communicate. И въпреки това ние комуникираме. А вярваш ли в енергийните места на планетата? Вярваш ли, че Балканския полуостров е едно такова енергийно място, че Перу е друго енергийно място? There are energetic places like Bulgaria, Peru. Че Непал е друг, трето енергийно място. Вярваш ли в тези енергийни центрове на планетата? I believe that every land has an energy, that's for sure. Всяка страна има енергия, това е сигурно. Right? The Bulgarian spirit. Българският дух. You cannot take it away. Не можеш да го отнемеш. The Greek spirit, you cannot take it away. Гръцкия също. The British spirit, you cannot take it away. Британския. Okay. In India we have had invasions after invasions for centuries. В Индия сме имали инвазия след инвазия за векове. We've had the Muslim invaders, we've had the Greeks, ancient Greeks, we've had the British. No. It's still the same. Right? Си остава същото. The land changes you. And so Bulgarian, for example, this land is very special. Българската земя е много специална. Okay. It's very next to Greece, but Greece is totally different. Много близо до Гърция, но Гърция е съвсем различна. Bulgarian spirit, you might be 6 million people. Българският дух,
може да сте 6 милиона. But it's a very strong spirit. Но духът е много силен. And nothing can change it. And нищо не може да го промени. Yes, it has, but it also depends on you as you being the energy point. Okay? Зависи от теб като енергийна точка и център. Да. Понеже на няколко пъти в нашия разговор споменахме Христос, Буда. You mentioned Christ, Buddha. Ако имаше възможност да се срещнеш с някой от индийските богове, все пак... If you could meet some of the Indian gods. Ти си от Индия. Кой би бил той? Who would that be? I didn't know that God had nationality, that's for sure. Не знаех, че Бог има националност. Because for me, from very young, I was... Ама индийските богове са страшно много, аз специално... Indian gods are many. I'm not religious. I'm not religious. Аз не съм религиозен и никога не съм бил. For me, there's only one great consciousness. За мен има само едно велико съзнание. We are all the children of this great spirit. Ние сме негови деца. There have been many, many great teachers in our times. Имало много велики учители. And they came to give the message. И са дошли, за да дойдат, за да дадат съобщение. And the message was always of love. И съобщението винаги е било за любовта. For me, the great Indian teacher, I would say, or God, or however you, demigod, you can say, would be Krishna. От индийските божества това би бил Кришна. I think he has been my idol. Absolutely. Той може би е моя идол. When he gave the sermon to Arjuna in the Gita, в разговора му с Арджуна в Бхагават Гита, that is not religious. Това не е религиозно. That is a lesson for everybody. Това е урок за всички. And so, absolutely, you know, I think if you talk about the Indian demigods or, you know, that would be Krishna. Ако говорим за индийските божества или полубожества, това би бил Кришна. But if you were to talk about great teachers, но ако говорим за велики учители, then I would even say Jesus, because Jesus came to India. Защото Исус също е бил в Индия. You know, there's a documentary by Indian government where you can see the tomb of Isu. Може да се види гробът на Ису. Okay. Buddha, we would want him back, right? Каква е твоята ежедневна молитва? What is your everyday prayer? I don't do prayer as such. I connect to the great consciousness. Не използвам молитва, по-скоро се свързвам с великото съзнание. And my great, if you call it prayer, would be to experience love that I am. И ако го наречем молитва, то това е да почувствам любовта. And that everything that exists and comes in my reality is love. И че всичко, което съществува и идва в моята реалност, е любов. Because love, in the true sense, is acceptance. А любовта в нейния истински смисъл е приемане. You know, that's very important. Това е много важно. If you don't accept, then you're in conflict. Ако не приемаш, тогава имаш конфликт. And if you're in conflict, you don't have love. А ако си в конфликт, тогава нямаш любов. Right? Любовта е приемане. Може би това е връзката, която сега ще направим с притчата за финал на нашия разговор, която се подготвила. Тя се казва Притча за бързата смяна на съзнанието. При един шаман дошъл ученик и помолил: О, велики шамане, как мога веднага да променя съзнанието си? Шаманът плеснал с ръце и попитал: Чу ли? Да, отговорил ученика. Когато ще можеш да чуеш пляскането с една ръка, тогава изведнъж ще промениш съзнанието си. Това е невъзможно, извикал ученикът. Не е, възможно е, настоявал шаманът. Не е възможно, упорствал ученикът и помолил. А ти плесни с една ръка да видим какво ще чуеш. Добре, смирено се съгласил шаманът и плеснал с все сила главата му с една ръка. Ученикът веднага променил съзнанието си и получил сътресение на мозъка, защото шаманът имал черен пояс по карате до. Да се чуе плясъкът на една ръка може, но за това са необходими една ръка и една глупава глава.
Скъпи приятели, днес в предаването Пътят ни гостува специалистът по енергийни практики Саджит Аден. Благодаря на него и на Лилия Григорова за помощта в превода. Очаквам ви и следващата седмица по същото време. Останете с програмата на TV1.